Здравейте, приятели! Аз съм Twin Brothers, а вие сте в канала да се изправиш сам срещу себе си. Днешното видео е озаглавено как да започнем от нулата и в него ще ви покажа как правилно да изпълнявате всяко едно от трите основни упражнения, а именно клекове, напади и лицеви опори. А също така ще ви покажа и изпълнението на дневната цел. Първото и основно упражнение, това е упражнението клек. За целта заставате изправени с краката на нивото на раменете и правим един клек, като сме здраво стъпили на петите и при клякане не ги отлепяме. При клякането гледаме напред. 1, 2. Виждате ли, не се пречупвам, не се прегърбвам, не дигам петите. 3, 4, 5. Ето и погледнато от друг ъгъл. Краката на нивото на раменете, изправени, кръстът е изправен. Гледаме напред и нагоре. 1, 2. Нагоре издишаме, надолу вдишваме, нагоре издишаме. 1, 2, 3, 4, 5. Следващото упражнение, това е упражнението напад. Напада се изпълнява последният начин. Заставаме отново изправени и правим една крачка напред. 1. Опираме коляното до пода. Връщаме се в изходна позиция. 1. По едно повторение за всеки крак. 2. Връщаме се в изходна позиция. 2. Връщаме се в изходна позиция. 3. Връщаме се в изходна позиция. 3. Връщаме се в изходна позиция. А ето и другият ъгъл. 1. Връщаме се в изходна позиция. 1. Връщаме се в изходна позиция. 1. Връщаме се в изходна позиция. 2. 3. 3. Така. И следващото упражнение, това е лицева опора. За лицева опора заставаме на земята, ръцете отново са на нивото на раменете, не в страни, лактите са близо до тялото и правим. Тялото е изправено. 1, 2, 3. Ето и погледнато от друг ъгъл. 1, 2, 3. Ако изпитвате затруднения при изпълнението на лицевите опори, можете като градация да започнете да ги правите на колена. А именно, ето по този начин. Заставате на колене, коленете са близко един до друг, изпълвате тялото и правите. 1, така кръстосал съм краката, 2, 3. И погледнато от друг ъгъл. 1,
2, 3. Това са и трите основни упражнения. Клекове, напади и лицеви опори. А ето и изпълнението на дневната цел от 25 клека, 25 напада и 25 лицеви опори. Аз ще ги разделя на 5 серии по 5 повторения, а вие може да ги направите по 1, по 2, по 3, по 5, по 10. Всичко зависи от вашите физически възможности. И така. Първа серия. 1, 2, 3, 4, 5. Почиваме мъничко. Важно е да не правите голяма почивка. Едно, 2, 3, 4, 5. Това беше втората серия. Едно, 2, 3, 4, 5. Третата серия. Едно, 2, 3, 4, 5. Четвъртата серия. И сега петата последна серия. Едно, 2, 3, 4, 5. И с това направихме 25 клякания. Сега е ред на нападите, като ще правим по един напад за всеки един крак. Ще бъде едно повторение. И така, първа серия. Едно, 2, 3, 4, 5. Почиваме. И правим втора серия. Едно, 2, 3, 4, 5. Отново почиваме и правим третата серия. Едно, 2, 3, 4, 5. С това завършихме третата серия. Почиваме отново и правим четвъртата серия. Едно, 2, 3,
4, 5. С това завършихме четвъртата серия и сега правим пета, последна серия. Едно. Две. Три. Четири. Пет. И с това направихме 5 серии по 5 напада, общо 25 напада, с което и завършихме дневната цел от 25 напада. Следващата цел, това са 5 серии по 5 лицеви опори. Заставаме за лицева опора и правим. 1, 2, 3, 4, 5. Почиваме. Може да почивате 10 секунди, 15 секунди, 30 секунди, ако ви е много трудно, и 1 минута. Но е хубаво да не е повече от 1 минута. И втора серия. 1, 2, 3, 4, 5. Отново почиваме. Както виждате, и около мен реват бебета, викат деца, но такъв е живота. Всеки ден нови и нови предизвикателства без край. Но ние не трябва да се отказваме и независимо от всичко, трябва да продължим с третата серия лицеви опори. 1, 2, 3, 4, 5. Отново почиваме. И продължаваме с четвъртата серия лицеви опори. 1, 2, 3, 4, 5. Отново почиваме. И продължаваме с петата и последна серия лицеви опори. 1, 2, 3, 4, 5. И с това, приятели, завършваме дневната цел от 25 лицеви опори, 25 напада и 25 клека. Това е всичко. Не забравяйте, бъдете постоянни, не се отказвайте, гонете целите си, правете предизвикателство всеки ден, за да имате развитие. Абонирайте се за канала ми. Аз съм Twin Brothers и те предизвиквам.